Хората умират от глад. Чували ли сте го това? Аз съм го чувал много пъти като изказване и в същото време не съм чул някой наистина да умре от глад. В същото време обаче толкова много хора ежедневно умират от преяждане. Да, точно така, от преяждане. Преяждане, което води до затлъстяване, а затлъстяването предизвиква какви ли не проблеми в организма, от които човек може да се докара до инфаркт и да умре. Затова изказването, че хората умират от глад, всъщност е мит. И е много по-логично да се замислим за преяждането, с което имат проблем немалко хора в днешно време. Тъпчат се, плюскат като невидели, препълват трапезите по празниците, ядат по 100 пъти, когато са на all inclusive, да избият парите, които са дали на хотела. Докъде обаче ще ги доведе това тъпкане? До проблеми с холестерола, с черния дроб, с кръвното и една камара други проблеми. Много хора, които са живяли по този начин 20, 30, 40 години, се свързват с мен и питат как мога да им помогна с продуктите на LR. Като чуя за начина им на живот, веднага им препоръчвам алоe вера с коприва за цялостен детокс на организма, както и рейши за смъкване на холестерола, почистване на черния дроб. И познайте какъв е следващият им въпрос. Колко време трябва да ги пия? Една бутилка достатъчна ли ще бъде? И аз на свой ред ги питам, ако вие не сте се грижили за организма си 20-30 години и сте вкарвали какви ли не вредни храни, как очаквате с една бутилка или с 3 бутилки да се изчистите? И как очаквате с едномесечен прием да си решите всички проблеми, които затлъстяването е предизвикало за толкова много години? Та съветът ми към всички вас е: внимавайте какво вкарвате в телата си. Внимавайте и в количествата също така. И ако усещате нужда от цялостно изчистване, дайте си 4 до 6 месеца време, в което да пиете алоe вера и други помощни добавки, чрез които трайно да си помогнете. Оставам на разположение за повече въпроси. Пишете ми на лично съобщение, ако желаете да споделите за проблемите си, търсите решение, или пък коментирайте тук отдолу и с радост ще отговоря на всичките ви въпроси. И бъдете разумни!